А между светилниците видях един, който приличаше на Божия син. Облечен в бяла дреха и препасан с златен пояс през кръста. Очите му бяха като огнен пламък, а краката му като от мед препечена. А гласът му беше като глас на много води. А лицето му светеше като слънцето с голямата си сила. Аз като го видях, паднах на земята като мъртъв. А той тури ръката си на рамото ми и каза: не бой се, не бой се, аз съм алфата и омегата, аз съм началото и края. Бях мъртъв, но ето, живея вечни векове. Аз държа ключовете на смъртта и на ада, защото иде ден, който ще гори като пещ и всички нечестивци и всички горделивци ще бъдат плява. А вие, които се боите от името ми, ще изгрее слънцето на правдата, и с изцеление в крилете си ще се разиграете като телци си зубор и с краката си ще стъпчете нечестивите. Казва Господ: аз съм Ейова твоя Бог. Когато минаваш през водите, няма да те потопят. Когато минаваш през огъня, няма да те опари, защото аз съм твоят Бог. Слава на името му. Нека му дадем слава на името му. Амин.